Знаете ли, че 221 е създадена за да оправи отново репутацията на Мерцедес след всички проблеми с 220. Те са вложили целия си ресурс през тогавашната 2006 година, за да направят нещо съвършено. И слушайте само какво точно са направили тогава. Наеха акустични инженери, за да може с затварянето на вратата всеки един да изпитва спокойствие. И нещо много интересно. Те са наели армия от психолози, за да премахнат всички копчета вътре от автомобила, защото са доказали, че това натоварва шофьора. Именно за това се появява и лошчето за скорости на волана. Какво е това? Сигурен съм, че който кара С-класа знае. Това е радар. Само си представете, през 2006 година слагат тези радари на място на парктрониците. Но издънка 24 ГГц е честотата на радарите. Това е военна честота, напълно заета за абсолютно всички военни секретни бази по целия свят. Именно за това ги свързват с GPS-а и по този начин, когато С-класата преминава покрай някакво военно летище или секретна база, радарите се спират, за да не заглушават военната технология. Толкова много неща са искали да сложат в този автомобил като електроника, че за тогавашните години медните проводници не могат да осъществят този пренос на информация и данни, които са необходими на този автомобил. Затова те какво правят? Слагат оптика. Цялата изчислителна мощ на автомобила, на всичките му процесори и компютри е 2 пъти по-голяма, отколкото на совалката Apollo 11. Представете си за каква инженерна мисъл става въпрос за тогава. Мерцедес са събрали абсолютно всички спукани възглавници от предходния модел W220, анализирали са проблемите и така са дали окачването на 221. Опитали са да подобрят максимално модела спрямо предшественика си. Никъде автомобила не гние, освен познайте къде на резервоара. Който кара С-класа го знае. Всичко е прекрасно, но при 15 години. Нека да ви кажа какво става към днешна дата. Сега ще ви кажа 5 топ проблема на С-класа 221, който всеки от вас, ако има, или ги знае, или тепърва ще се сблъска. И ще започна с първото. Компютъра. Инженерите толкова много кабели са сложили, че накрая просто практически не е имало място къде да сложат този компютър и правят една груба грешка и го слагат тук отгоре на мотора. Представете си, този мотор постоянно грее температура, грее, охлажда се, грее, охлажда се, грее, охлажда се в един момент. Платката почва да се разлепва и почва да ви гасне автомобил в движение или пали докато е студен. В един момент, като загрее, не иска да пали. Почне ли да го прави това нещо, компютъра е да знаете. ECM-а. Всеки, който кара С-класа, знае. Това животно тук много често ви оставя на пътя. Ако ви каже, моля не сменяйте предавка и стигнете до най-близкия сервис, това е проблема. Спрели колата на место, заключили са и с пътната помощ ще виждате зор. Благодарение на С-класата пътните помощи се здобиха с колички за колелата, за да могат да ги дигат от паркингите. Който не кара С-класа, той не знае за проблема с усилвателя. Тази цялата оптика има нужда да бъде захранена. Цялата обмяна на информация, цялата музика, цялата мултимедия е свързана в един голям кръг. Тук, благодарение на калповите уплътнения на Мерцедес или влагата, която влиза от отдушниците, първото място, където отива е в усилвателя. Спрели усилвателя, спира всичко. Да знаете, гледайте си уплътненията, вече може би сигурно и кошовете за покуп пред сервизите са наясно с този проблем, така че грижете се за автомобила си. Лампата свети, за да знаете, тук ви се намира ръчната спирачка. Казаното на Мерцедес едно време крачната. Тук вече е електрическа. Ако по някаква причина ви изпише грешка, че паркинга спирачката не може да се дезактивира, активира и почне да ви пищи зверски колата, това е проблема. Влагата, мизерията и прахоляка и бакуците влизат в модула, затягат челата и имате вече проблем. Само да ви кажа, има си аварийно жил за отключване на спирачката. Да знаете, потърсете го, ако имате възможност докато сте на пътя или просто я подменете. IBS. IBS е свързан с един сензор на ъгъла на волана.
тази кола, понеже е толкова умниша, трябва да знае постоянно къде се намира. Много често този ABS по абсолютно същата причина, както изгаря компютъра на двигателя, както изгаря и усилвателя, в случая тук е от прегряване, спира комуникацията с ъгъл сензора, шашка се колата, много често се втвърдява волана. Да знаете, този модул е с огромен дефект. Това е едно от първите неща, които се търси за части. Обръщайте му внимание, както и на корозията на тръбичките, които са отгоре. Това е нагледно вашия автомобил. Нищо повече от това няма под копето. Този автомобил преди 15 години е бил страхотен. Не, че днес не е. Но да знаете, същата поддръжка, която я има като нов, по същия начин трябва да се поддържа и сега. Не с свински опашки, не с компромиси. Има много хора, които се купуват такива автомобили, защото искат да карат S-класа, но да знаете, обслужването е скъпо и иска внимание. Благодаря ви. Ако са ви интересни видеята, следвайте ни. Това всичко е за вас.